Напрежение пред Министерския съвет. Два протеста под прозорците на властта. Земеделците строиха над 600 трактора на входа на София, а миньори и енергетици искат ясно бъдеще за сектора и работните си места. Предаваме на живо. Политическият разговор за протестите прерасна в такъв за управлението. Ние по-реална коалиция няма как да бъде. Ще се коалиция? На практика, да. Ще бъдат ли повдигнати обвинения на полицая стрелял по заподозрени при преследване? Господин полицай, с какво съждете ми за трябва детенцето? Само това искам в очите да ме погледнеш и да ми го кажеш. Близките търсят справедливост. Нарушения за милиони при ремонти в центъра на София, показва проверка на Държавната финансова инспекция. Ескалация в Нагорни Карабах. Азербайджан започна така наречената антитерористична операция в сепаратистския район, контролиран от Армения. Това ще видим след мъничко. А в София нарушения за милиони. Добър вечер, сестраните новини на Нова. Здравейте. Днес беше ден на протести под прозорците на властта. Земеделците, които от снощи трупат техника на входовете на столицата, отидоха на жълтите павета за среща с премиера Николай Денков. Тракторите им за сега остават в готовност в периферията на града. Недоволството и на работещите в сектора енергетика беше днес на дневен ред. Миньори и енергетици от цялата страна настояха за ясно бъдеще за сектора. Стигна се и до напрежение пред Министерския съвет. А в парламента разговорите за протестите прераснаха в това коалиция ли ни управлява и част ли е ДПС от нея. Още за всичко това сега от репортерите на Нова. Първо, Запрян Запрянов. Запряне. Добър вечер. Намираме се в центъра на София пред Министерския съвет, където и към този час продължава протестът на земеделците. Те са в очакване на отговори, след като изпратиха контактна група, която влезе в сградата, за да седне на масата за преговори с министър-председателят Николай Денков. Преди няколко часа тук обаче се стигна до напрежение, след като протестът на земеделците се сля с този на миньорите и енергетиците. Част от енергетиците опитаха да нахлуят в сградата на Министерския съвет, но ексцесиите бързо бяха предотвратени. Иначе напрежение имаше и с земеделският министър Кирил Вътев, но не тук на жълтите павета в триъгълника на властта, а на първата локация, на която се събраха земеделците, един от входовете на София, на Ботевградско шосе, където те стовариха своята тежка техника и там в момента са паркирани 600 трактора. При тях пристигна земеделският министър, който беше посрещнат с викове оставка. И така, към този час тук няма тежка техника. Земеделците пристигнаха с автобуси, но се очаква през следващите часове евентуално тракторите да тръгнат към центъра на столицата. През цялата нощ тежка техника пътуваше към входовете на София. Рано сутринта стотици трактори се събраха край Ботевградско шосе. Разрешително ли? Какво е? И стояхме близо 5-6 часа. Богдан пристигнал бързо, защото живее в Елин Пелин. Той е зърнопроизводител от над 30 години. Проблемът е, че пазара ни е много свит. Лошото е, че нашата продукция седи в складовете, внасяме отвънка. В кавички по-ефтина. Зърнопроизводителите получиха подкрепа и от други отрасли в бранша. И ако днес на този ден разделен не обърнем политиките в посока на секторите, които са изключително застрашени от изчезване, български плодове и зеленчуци няма да има в нашата държава. Основното искане на зърнопроизводителите остава забраната на внос от Украина. Още не са готови да забравят и думите на премиера, който ги определи като, цитирам, терористи. Надявам се в даден момент да наистина да успеем хората да почувстват облекчение от тези думи, които бяха казани. Малко след обед при протестиращите дойде земеделският министър Кирил Вътев. Посрещнаха го с хвърлени на земята малини и прясно мляко. Така както всички премиери на петте погранични държави водят преговори с премиера на Украина, същото прави
и премиер академик Николай Денков. Аз смятам, че този протест търси резултат. Ако резултатите бяха с викане, давайте, ще викам заедно с вас. Мъчно ни е за украинските граждани. Мъчно ни е, че там загиват и деца и да не говоря повече за тия военни действия. Но на нас ни е по-мъчно и за нашите деца. Тежката техника ще стъпи на жълтите павета утре. От Столична община са позволили 80 трактора да се придвижат под прозорците на властта. Сега към преговорите, които в този момент тъкат в Министерския съвет между правителството и протестиращите земеделци. Има ли вече новини от там? Това ще научим от Наталия Герджикова. Здравей, Наталия! Здравейте! Протестиращите земеделци възобновиха преговорите и разговорите с правителството, излъчиха контактна група и около 4 часа дойдоха на среща в Министерския съвет. Разговорите продължават и към този момент. Дали има някаква яснота от тях? Все още не, няма такава, но при тях присъстват, освен представители на протестиращите, министъра на финансите Асен Василев, министъра на земеделието Кирил Вътев и премиера Николай Денков. Протестиращите имат 5 искания, но като че ли основното е свързано с забраната за внос на редица стоки от Украина, сред които слънчоглед, царевица, пшеница и рапица. Междувременно от Асоциацията на оранжерийните производители излязоха с позиция до кабинета, в която казва, цитирам, управителният съвет подкрепя правителството в решение за отпадане на забраната за внос. Поискали са среща, но до този момент такава среща не се е състояла. Искат и нов министър, който по думите им да бъде компетентен по европейско и национално законодателство. Между земеделските производители и властта очакваме новините от Наталия Герджикова. Благодарим ти. Политическите коментари за протеста на земеделците прераснаха във въпрос за отношенията във властта. Според председателя на ГЕРБ Бойко Борисов, така наречената некоалиция е дори повече от коалиция. Той посочи и трети участник в управлението, но още за това. Сега от Мариана Турманова. Мариана, разкажи ни. Добър вечер. От народните представители се чуха критики към правителството заради по думите им забавения диалог с протестиращия бранш. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов презова и премиерът Николай Денков и ресорните министри за спешни действия, като заяви, че партньорите им в управлението не са свикнали с подобно напрежение и въпреки критиките беше категоричен, че няма по-реална коалиция и за първи път заяви, че в нея, цитирам, на практика участва и ДПС. Протестите доведоха до приятелски огън към правителството. София е свикнала. Тя с месеци стоеше затворен Орлов мост. Не е толкова страшно, просто сегашните ни некоалиционни партньори не са свикнали с това. Със сигурност има и доза истина в това, което казва и Денков. Въпросът е, че ние не гледаме на IT сектора или на който и да е друг сектор автомобилите, само техните. Това се набива в последните дни майбасите. И това ги дразни. Критиките в управляващото мнозинство пак отвориха темата за механизма или коалиционното споразумение, каквото от ГЕРБ бяха поставили като ултиматум, за да продължат да подкрепят правителството. И то от тези динамични събития ние не коалицията, което вече почва да става смешно за хората, защото не отговаря на истината. Защото ние по-реална коалиция няма как да бъдем. Степе са в коалицията? На практика да. От Продължаваме промяната отрекоха думите на Борисов за трети участник в управлението. Освен ако ГЕРБ не работа с тях, тъй като видяхте, че много от комисиите, които се полагаха на ГЕРБ, бяха дадени на ДПС. Каквото ги подкрепяме, сме го показали, ясно сме го изразили. Въпреки, че не потвърди участие в управленското мнозинство, Делян Пеевски заяви категорично, че очаква проблемът между правителството и протестиращите земеделски производители да бъде решен до обяд. Как да се направят законодателни промени, така че субсидии да не ходят в няколко по-прости. Значи това трябва да го видим законодателно. Сега нещата са доста по-прости. Става дума за едни обезщетения, които искат. Опозицията видя друго решение. Изходът от тази ситуация е просто правителството да отстъпи и да защити интереса на българските производители. И най-важното нещо, което е да престане да прави разделителни линии, да чертае линии на омраза в българското общество. Дори и хората вече знаят, че тези протести в голямата си част са инспирирани от с политически мотиви. За новините на Нова, Мариана Турманова. Вторият протест за днешния ден на миньори и енергетици беше организиран от синдикалните организации в сектора за техните искания. Сега от Юлия Наева. Юлия, здравей!
Здравейте! 9 месеца след последния си протест с настояване за предоговаряне на плана за възстановяване и устойчивост, работници от сектора днес отново се събраха на жълтите павета. Казват, че обещаното от политиците тогава не е било изпълнено и сега се притесняват за работните си места. Срещнаха се и с премиера Николай Денков. След около 2 часа разговори в Министерския съвет, премиер и синдикалисти се разбраха и заявиха, че са постигнали единодушие по почти всички обсъдени точки. Сред тях натоварването на мините да бъде описано с конкретни срокове по години и още да се гарантира сигурност за застрашените работни места в сектора, очаква се двете страни да подпишат споразумение до края на септември. Автобусите с енергетици и миньори от цяла България спряха пред храм паметника Александър Невски малко преди обяд. Казват, че ще идват в София, докато не бъдат чути от политиците. Искат работа и сигурност. Трябва да се запазим работните места. Искат затварят въглищни централи. Затворят въглищни централи, оставим без работа. Ами явно ни подлъгаха и продължават по същия начин. И ние няма да оставим така нещата. Ще стоиме до край. Протестното шествие блокира ключови улици и булеварди. Крайната точка беше триъгълника на властта. Преди да се срещне с земеделците, премиерът прие за разговор енергетиците. Докато те разговаряха вътре, отвън полицията спря част от демонстрантите, които се опитаха да нахлуят в сградата. Краят на разговорите дойде 2 часа по-късно. Че имаме съгласие по почти всички точки в декларацията. Има няколко нюанса по това как могат да се реализират предложенията, които те правят, но ние можем да ги отразим в споразумението, за което се разбрахме, че ще работим и ще го подпишем до края на месец септември. Краткият отговор, дали сега могат за 2 седмици да се предоговори целият план за възстановяване на устойчивост, е не, разбира се. Дали могат да се договорят ключови елементи от него, смятам да. Очаква се да бъдат подписани и финансирани ключови механизми, с които да се запази заетостта. Сметаме, че това държавно предприятие в момента и получихме конкретен ангажимент, че до 15 октомври то ще бъде създадено. За да може да е ясно, че дори един по някаква причина да остане без работа или да няма в момента работа, ще има наистина къде да бъде предназначен. Остане ни много малко време, защото много време беше пропуснато. В това много малко време трябва да бъде свършена, за съжаление, голяма по обем работа. Примерно се надявам страните да бъдат добронамерени в рамките на това общуване, за да успеем да стигнем до няколко пъти споменатото споразумение, което да доведе нещата до един сравнително добър край. А гаранта за споразумението трябва да стане парламентът. За новините на Нова, Юлия Наева. Благодарим ти, Юлия. Следим ситуацията с протестите и сме в готовност да включим репортерите ни с още новини във всеки един момент. Какво още научихме днес? Полицаят, ранил фатално 18-годишното момче след преследване в София, е стрелял от около 100 метра, а това е станало след няколко устни разпореждания да спре, както и стреля във въздуха. Това показват данните от разследването до този момент. За сега обвинения на служителя на реда не са повдигнати, тъй като се чакат заключения на експертизи. Междувременно майката на 18-годишния Светлю обяви пред Нова, че иска за смъртта на сина й да има обвинен и осъден. Още за случилото се вчера и за протокола за действие в такива ситуации от нашите репортери. Първо към Стоян Нешев и разследването. Здравей, Стояне! Здравейте! Полицейският служител, произвел фаталния изстрел, е със 7-годишен стаж в системата на МВР и е бил многократно награждаван от министри. Това каза за него директорът на столичната полиция. Да, както казахте и вие, за сега обвинения срещу полицая няма, но от прокуратурата категорично изключиха да става дума за умишлено убийство. Първо, защото полицаят е предупредил беглеца, че ще стреля. И второ, след стрелбата той веднага е закарал пострадалия в най-близката болница. Според майката на 18-годишния младеж, до стрелба не е трябвало да се стига. Полицаят, произвел фаталния изстрел по 18-годишното момче, го предупредил поне 3-4 пъти, че ще стреля, ако не спре, казват от прокуратурата. На един от видеозаписите се вижда, че полицейският служител спира и взима поза за произвеждане на изстрел. Той не тича и произвежда хаотично изстрели. Най-вероятно, разстоянието, от което е стреляно по момчето, е 100 метра. Има възможност
изстрела да не е попаднал директно в тялото на починалото момче, той може да отрикоше. Разследващите за сега не дават отговор в лице или в гръб е застрелен 18-годишния младеж. Нямаме категорични данни каква е входната рана на пострадалия. По наша информация, полицаят е носил у себе си и личното, и служебното си оръжие. Пред следствието той разказал, че е стрелял със служебния пистолет. Пред Нова, майката на починалото момче поиска за смъртта на сина й да има обвинен. Господин полицай, с какво сърчице ми застреля детенцето? Само това искам в очите да ме погледнеш и да ми го кажеш. Аз съм една майка, която съм отгледала това дете и другото си сама. И не съм го възпитавала по този начин. И ти нямаше правото да му отнемаш живота. За сега обвинение на полицая не е повдигнато. Възможността е от неизбежна отбрана, през превишаване пределите на неизбежна отбрана, през професионална непредпазливост до евентуален умисъл на убийство. Според запис на един от задържаните, който близките ни го предоставиха още вчера, момчетата бягали от полицаите, защото едното нямало лична карта. Ние почнахме да бегаме, Буйчо, и те почнаха да стрелят по нас нагоре 3 пъти, 4-5 пъти почнаха да стрелят. Ние бегахме, то Гошо го фанаха и то светло го застреляха у кръка и у рамото го застреляха, аз видях. В никакъв случай не заставам зад деянията им, каквото и да са извършили. Но детето ми не трябваше да бъде застреляно буквално като куче. От полицията обясниха, че тримата младежи имат предишни криминални регистрации. Установихме, че те са извършители на множество грабежи, са използвали метална или гумена палка. Именно с палки. Тримата нападнали и ограбили две момичета часове преди да опитат да прескочат оградата на бившия завод Витоша и охраната да викне полиция. Успели да вземат от момичетата чанта с документи и пари. Именно заради този грабеж Софийският районен съд остави двамата приятели на убитото момче в ареста. За новините на Нова, Стоян Нешев. Новини за полицейска стрелба по заподозрени при преследване има изключително рядко и това повдига въпроса. По протокол ли са действали униформените и какви са разписаните правила за действие в такива ситуации? Тоня Стоянович потърси отговорите. Тоня. Добър вечер. Стрелбата повдигна много въпроси и най-вече при какви обстоятелства органите на реда имат право да използват служебното си оръжие. До момента няма извършени нарушения от страна на полицая, защото при стрелбата той е произвел предупредителни изстрели, което е задължително условие според закона. Експертите също са категорични, че от данните изнесени от прокуратурата, полицая е действал правомерно. Употребата на оръжие от полицаи е позволена тогава, когато дадено лице извършва или извършило престъпление и се опитва да избяга. Това е записано в закона за МВР. Тук попадат още нападение срещу полицаи и опит на задържано лице да избяга, както и при масови безредици. Употребата на оръжие следва да бъде извършена след произвеждане на предупредителни изстрели във въздуха. От показанията на едно от момчетата, задържано след преследването, такива са на лице. Според бившия министър на вътрешните работи Емануил Йорданов, стрелбата е насочена към това да се спре бягството. В закона се говори за стрелба, но не се посочва в кои части на тялото може да се стреля. Полицаят е стрелял така, че просто да спре бягащия младеж, а не да го убие. Той е изпълнил точно задълженията си по закон. Според криминалиста Иван Славов, полицаите са постъпили адекватно и са направили всичко възможно, за да спрат маскираните мъже преди стрелбата. Според мен са постъпили правилно, че това е с уточнение допълнително каква е била конкретната ситуация, лицата колко агресивни са били. Полицая има право да използва служебното си и личното си оръжие при преследване, заяви Емануил Йорданов. В самия закон не се прави разграничение между служебно и лично оръжие. Лицето съзнателно не се е подчинило, което означава, че то съвсем умишлено е продължило да бяга, знаеки, че ще бъде застрелено. Изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов отказа да коментира случая. Аз може би ще ви разочаровам, но не съм запознат с детайлите по това наказателно производство. За новините на Нова, Тоня Стоянович. Как се строи в столицата? Ремонти по обществени поръчки в центъра на града са с съществени нарушения. Това показва проверка на Държавната финансова инспекция, разпоредена от министъра на финансите. Сред проверените ремонти са този на булевард Цар Освободител, на улица Раковски, на площад Александър Невски и площад Народно събрание. И какво се оказва?
От 6 обществени поръчки при 3 са засечени нарушения, като нарушенията имат финансово изражение и то е почти 21 милиона лева. Според Държавната финансова инспекция били са отстранявани участници, предложили по-добри цени, липсвала и методика за оценка на изпълнението. Инспектирани са и 7 договора. Нередности има в 4 от тях. Като тук става въпрос за общо над 63 милиона лева. Липсват гаранции за авансово преведените от общината средства, а има съмнение и за измама. Отговорът на столичната община е пред нас. Държавната инспекция не е констатирала щети за бюджета по нито един от договорите, казват от общината. Твърденията са единствено за възможни рискове, които не са се случили. След казаното от Николай, фал старт на гласуването на антикорупционния закон след почти 4-часови дебати. Депутатите не успяха да приемат на второ четене нито една от предложените промени. Текстовете доведоха до спорове в залата и до няколко дълги почивки. Михайла Карабельова проследи заседанието. Размяната на реплики между депутатите започна още с изискванията към членовете на антикорупционната комисия. От Продължаваме промяната Демократична България предложиха, освен юридически, те да имат и икономически профил. 7 години юридическия стаж остава, но се предвижда икономистите да трябва да имат 7 години стаж в службите за сигурност и обществен ред. Не мога да разбера как човек с висше икономическо образование, дори да има 7 години стаж в службите за сигурност и обществен ред, ще може да вземе едно решение за обжалване на отказ за образуване до съдебно производство и ще представлява и комисията по отношение на съдебната процедура по това обжалване. Напрежението в залата се повиши, след като от Продължаваме промяната предложиха изборът на членовете на новата комисия да става с 2/3 от гласовете на депутатите. ГЕРБ отсякоха. Това противоречи на Конституцията. Колеги, няма да се сърдите, ако след като се приеме това нещо, което ние ще го подкрепим, за да ви позволим да си направите експеримента, да депозираме искане в Конституционния съд. Тази реплика изостри тона в залата и в действие влязоха от опозицията. Господин Чолаков, благодаря за това, което казахте. Искам сега да ми обясните като човек вие. Защо при всичко, което казахте, групата на ГЕРБ ще подкрепи този скапан закон? Вие осъзнавате ли от ППДБ колко сте жалки и какво прави ГЕРБ с вас в момента? Обяснява ви и ви казва директно, че не ставате, че давате нефелни предложения в законодателството. Промяна на промяната на промяната. Те ще ви подкрепят, за да ви унижат и след това ще ви вкарат Конституционния съд, за да ви ги отмени. В крайна сметка, след редица предложения за корекции, депутатите излязоха в половин часова почивка, но се върнаха в пленарната зала след почти 2 часа. Така нито един от текстовете не беше подложен на гласуване. Проектозаконът предвижда новата комисия за борба с корупцията по високите етажи да бъде разделена на две. Сред идеите на депутатите е тя да се ръководи от 3 души, а мандатът им да е 6 годишен. Утре се очаква народните представители да продължат работата по приемане на текстовете. Закривам заседанието. За новините на Нова, Михайла Карабельова. Сега поглед към все по-наближаващите избори. На 27 септември ЦИК ще изтегли поредните номера на партиите и коалициите в бюлетината. А от 29-ти петък официално влизаме в предизборна кампания. Обществената поръчка за промяна на софтуера за машините вече е обявена и това ще струва близо 2,5 милиона лева. Още за това сега от Ивелина Николова. Добър вечер. Централната избирателна комисия обяви процедура за обществена поръчка чрез пряко договаряне за софтуера на машините за гласуване. С работата по процеса вече са се заели от Сиела Норма. Изпълнителят на проекта ще трябва да изготви интерфейс, функционалност за това как ще става самото гласуване, защото, знаете, на места ще има право на 4 избора. Освен това, трябва да се гарантира и сигурността на софтуера за вота. От Централната избирателна комисия очакват фирмата изпълнител да предложи 2 варианта за гласуване с машина, като ще бъде избран по-добрият. Максималната стойност на поръчката е малко над 2 милиона и 400 хиляди лева, като това включва надграждането на софтуера, транспортирането на машините и техническото им обслужване.
Не мога да ви кажа как ще бъдат построени екраните на машината, тъй като в заданието, което е част от обществената поръчка, се изисква изпълнителя да предложи поне два варианта. Като изискването на Централната избирателна комисия е избирателя да не трябва в самото начало да определи в кои и в колко от видовете избори ще гласува, да може да се връща и да променя своя избор. Но как ще се случи на практика, ще разберем след като бъдат проведени преговорите и бъде сключен договор. Кадрите с обезвреждането на дрона в Тюленово вчера преди обед предизвикаха сериозен отзвук, както в обществото, така и в социалните мрежи. Основните въпроси бяха защо сапьорът не е с пълно защитно облекло и колко време е отнело от подаването на сигнала до обезвреждането на боеприпаса. Добромир Николов потърси мнението на експерти за цялата операция. Въпросът дали този взрив можеше да нарани хора и да нанесе материални щети беше изместен от действията на сапьорите и спецчастите. Експертите посочват, че има разлика в екипировката на сапьорите, според това в какъв тип войски са. Сухопътни войски го правят по-малко по-друг начин. Все пак това са военноморските сили. Те са подводничари. Даже говорих с техни началници, те ми казаха, и ние точно с бронежилетки жилетки не работим. То под водата е по друг начин, но този път е изпратен този екип от 5 човека, които са отишли. Аз лично като експерт така би го преглътнал това. Не ми направи впечатление добро и човека, който пушеше, и другия попътника долу. Някак си изглеждаше лековато. Според генерал Събисев, без значение дали става въпрос за боеприпас във вода, защитната екипировка е задължителна. Когато ситуацията е чувствителна, не се знае в какво състояние е взривателен и самото и самия снаряд, би трябвало да бъде с дори така маска пред лицето, с специален костюм. От МВР вече обясниха, че мъжът, който пуши в близост до дрона, не е техен служител. Това не е бизнес-станция, това, че е запалил цигара, по всяка вероятност не е редно, но не е така, се каже, фатално. Не може да има фатални последствия. За да се взриви, той е боеприпас, трябва да има силен удар върху челната част, където е взривателя. Специалистите обясняват, че задължение на МВР е да обезопаси района около боеприпаса, а армията има специален протокол за действие при такива ситуации. Те веднага се реагирали, което е много добре и всъщност така беше обезопасен района и стана безопасно това, което стои долу и цъка и не се знае какво е. Армията е създала съответните екипи, които са в извънработно време в 4-часова готовност. В работно време могат веднага да се съберат и да тръгнат. Двамата експерти посочват, че дронът вероятно е украински, но по-важното е, че въпреки критиката към операцията по обезвреждането, тя е преминала успешно. Ескалация в Нагорни Карабах, Азербайджан, започва така наречената антитерористична операция в сепаратистския район, контролиран от Армения, но международно признат като част от Азербайджан. Според Ереван, двама цивилни граждани са били убити и други 11 ранени. Случващото се предизвика опасение от избухване на нова широкомащабна война между двете съседни държави. Стрелба от артилерийско оръжие се чува през целия ден в столицата на Нагорни Карабах, регион, в който живеят около 120 000 етнически арменци. Азербайджан обяви, че целта на военните действия да бъдат, цитирам, потушени широко обхватните провокации и да бъдат изтласкани от региона арменските войски. Армения не участва в военни действия и няма военно присъствие в Нагорно Карабах. Но, както казах и ще повторя, основната и ключова цел на тази операция е да въвлече Армения във военна операция. Позиции на арменските въоръжени сили са били обезвредени по фронтовата линия и в дълбочина, се казва в изявление на Военното министерство в Баку. Премиерът на Армения предупреди, че местни и чуждестранни сили се опитват да въвлекат страната му във военни действия. Видими са опитите за въвличане на Република Армения във военна ескалация. Те са неприемливи за нас. Ние ще управляваме този процес в съответствие с емоционалните и други проблеми, които изникват пред нас в тази ситуация. Няма да позволим на чуждестранни или местни сили да поставят под въпрос държавността на Армения. Междувременно няколко стотин души се събраха на демонстрация в центъра на Ереван. Те блокираха основна пътна артерия и скандираха, че премиерът Никол Пашинян е предател. Русия, която заедно с Турция договори предишното примирие, също реагира. Русия окуражава страните в конфликта да спрат кръвопролитието, да прекратят бойните действия незабавно и да се върнат към политическо и дипломатическо решение.
До сега Армения и Азербайджан са воювали два пъти за Нагорни Карабах. След разпадането на Съветския съюз в началото на 90-те и през 2020 година, при втория конфликт Азербайджан успява да си върне територии, контролирани от Армения от 1994 насам. Съгласно условията на постигнатото примирие, 3000 руски миротворци са разположени в региона. У нас откриха чешма в памет на колегата Милен Цветков. Тя се намира в близост до мястото, на което журналистът загуби живота си през 2020. Това се случи след удар от джип, управляван от другиран млад шофьор. Чешмата беше открита от колеги и близки на Милен, а сумата необходима за построяването и беше събрана от дарение само за 48 часа. Края на емисията. Кметовете на Стара Загора, Родопи и Сливница са отличени с наградата Кмет на годината. Близо 140 000 души участваха в онлайн гласуването в 11-то издание на престижната класация. Традиционно в година на избори за местна власт оценката на хората обхваща изтеклите 4 години. Голямата награда отива при кмета на Стара Загора. Това е Живко Тодоров. При средните и малките общини победителите са Павел Михайлов от Родопи и Васко Стоилков от Сливница. Грамоти в категорията Smart City връчи Николай Андреев, изпълнителен директор на Viva.com България. Той отличи кметовете на Козлодуй, Червен бряг и Бургас за иновативни решения, подобряващи живота на хората там. След малко в интервюто, протести и политика. Ще говорим с Първан Симеонов. Преди това, разбира се, спортните новини и прогнозата за времето.